Току-що дойдохме 22 Симо и Любака ето там, който ще ни прави вокалите да не звучиме все едно сме коне. Така, сега си избираме бит. Имаме едно голямо затруднение с избирането на бит, не знам какво ще, не знаем на какъв тайп бит да бъде. Но ще успеем, остава сме 3 часа да завършим целият проект, братле. Не знам дали ще успееме. Ще успеем. Само трябва да си мерим бит, брат, защото друг ще си дойде. И после да напишем текста. Ще му напишем. Подписваш това микрофон. Това ще бъде много трудно. Музика друга селена, бука ми баля, баля морена. Не знам, ама теб ще те взема, палим ракета към друга планета. Нощта е доста мрачна, само ти я усети. И във всичките звезди, виждам твоите очи. Името Лю, Таби, до вечера чил, пари. Поканена в Хил, Вали, без да съм Лю, Бали. Аз съм и Дади, тя ми е Кити, вика ми Вики. Сед кек се поръчваме пици. Окей. Искам заплата като фикей. Забиваме флага на друга планета и стапито правиме пати. Фазда плейбой, нещо като плейбой клати. Я елана съм Детройт Барби. Покажи ми всички експонати. Пак ще пръска Помпей. Пусти джуа сладък Помпей. Та ще свири като Орфей. Няма маска, не е косплей. Пусках и навън с теб, сигурно е фън с теб. Тук стана мрак, пак вече няма слънце. Вече не те виждам, сигурно е сън с теб. Въпреки това ти си красива като слънце. Не, няма любов. Okay. Искам заплата като в UK. Не, брат, трябва да го оставим по другия начин, моля се, мохи, брат. Ти му кажеш, отвърсите, моля ме! Няма ли така! Супер, но ми